Добре дошли във Ветрена. Сега ще ви покажа един много интересен имот, който е направен с много любов и също така повечето от нещата са направени ръчно от собствениците. А ето тук ни посрещат с надписа "Посрещаме гости, изпращаме приятели". Много хубаво. И така, сега да видим верандата, където може да си пиете вашето хубаво кафенце на слънчице. И сега искам да ви покажа ето тази прекрасна гледка. Страхотна е. И тук е масичка с пейки. А тази част тук пак е направена ръчно. Барбекюто и тази прекрасна чешма. Нашата обиколка започва с сметаната, където са си правили скромните вечеринки от 20 човека. Вие сами ще прецените колко човека може да се съберете в тази прекрасна механа. И сега да влезем вече в къщата. Това е антрето, където има закачалка, огледалце. И тук насреща се намира всекидневната. Ето е и кухнята. А тук отсреща е холовата част, където може да прекарвате вашите вечери много приятно. Тук искам да отбележа, тази стена е направена ръчно от собствениците и тя е направена с турски тухли или керамити беше. Ще ви изложа. Много е приятно също тук. Светличко, прозорчета. И сега да се върнем в банята и тоалетната, където ще намерите също така и прозорче, има естествена светлина. Много красиво огледало, което също е направено ръчно. И тук така има и пералня. И сега да видим спалнята. Много романтична и комфортна, като гледам. Има си нощни шкафчета, много хубави нощни лампи, също така гардероб, място за скрин, общо взето достатъчно място за типичната спалня. Сега да седнем на масичката на верандата. Ето така, на слънце. И на приятно кафе. Надявам се и вие да нямате търпение да изпиете вашето прекрасно кафе в тази много интересна къща.